Хора, моля ви, дайте лайк за животите, които са тук, само че те не се виждат. Ето е котката. Ето тази котка. За другите. Дайте лайк. Защото както вие имате животни, защото някои хора нямат, както вие имате животни, така и другите имат. Трябва всички да имаме животни. Няма значение какви са папагал, зайка, но и също. Не едно и също да, но пак е животно. Трябва да ги уважаваме. Дайте лайк и се абонирайте за канала ми. Моля ви се. Ако вие имате животно и къщата ви на село е доста яка. Ето е моята, много е яка. Моята 4 паза. Много е скъпа да кача. И там и кучето, но то не се вижда. Така хора.